tehnička trenutka. Ej, on si blizu, a gdje je skup? Ne. Deli. Bravo, če, bravo, bravo, bravo. Kad je me? Ne. Belije. Tanko. Браво! Браво! Абе, момчета, вие сте много штури, бе. Прилепо далеч. Кен, яде. Чакай. Може, остави. Нема вече кремвиш. Да. Ей, тази мартиничка. Дреш. Он я там си намери. Браво! Той е тука си намери. Браво! Абе, момчета, не мога ви смогна, бе. А, кажи ми, са малки, това не знае просто. Браво, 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 браво. Давайте, давайте. Че идеш? Ели, отивай на там. Там. О, Боже. Там. Иди, мама. Дай. Че, мама? Браво, браво, браво. Абе, ти си много штур, бе. Кен. Къде е? Ей, ето ти тия злота. Може ти даде ме. Ааа, там. Браво, браво, браво. Браво, ти. Ето, ето. Чакай, чакай, това си е за теб. Ели. И той е оня квене. И черния. Тама ни за него ще е последното. Изядва награди. Ай, стига ви толкова.